Are you ready for the love? Is the rhythm such good beatbox time? I saw us get awesome back. Да, аз съм на Скудито 8 и това е третия епизод на GTA 3 Walkthrough за FP и тук. И да, и тук ми не е Eliminated. Така, няма значение и да продължаваме. О, да, ба всяката кола, дете си сейвах миналата мисия. Миналия епизод. Сега ще мина... Абе, тихо бе. Сега ще мина мисията на Луиджи. Така, ще трябва да си купя някакво оръжие, обаче не знам където и взема нещо, но няма значение. Да, футбол, няма значение, така. И тук е. Сям. О, маля, това е. Да, аз се преобърнах. И тъпата ми кола замина. Ема ще взема втора. Те са така почти еднакви. Така. След да смисъл, ще си нямам идея, ако трябва да се прави. Трябва да убирам някакви момичета. Ела! Сигурно. Дай, пак се преобърнах. Да, пак се пробърнах. Да, я съм на... Не, не, тъс смисъл няма да я минавам. Така. О, мага, за кво се самоубих, бе? О, съм тъп, няма значение. Тъй. Няма минавам тъс смисъл, защото не ме се занимава. Ще гепам една полицейска кола, защото са мулянки. Така. Йоп. Ще отида на... Ей, той е там. Къв беше Джоли, Моли, Моли... Я го знам какъв е. Джони. Някой Джони. Джой. Това е Джой. О, ма гъ, бе. Тя ме нам само... Ай сега отново съм тук. Аз съм малко стопира клипа. А? Не бе! Аз съм малко успях. И тука смазах един тапанар. Ся. Пак на то стъпя уедиш нам, ако ме гледаш ти бе. Ау! Ама ще събим ли бе, ще събим ли бе, ще събим ли бе, ще събим ли бе, ще събим ли бе. Да. Добре. Сега. Да започваме. Сега първата е тук там от другата страна. Опа, така, еджа. Така. Сян, ей, тука, опа, гъве, не може да са мине. Мани са, бе. Така. Да взема друга полицейска кола. А, ето го там е на близка. Ти Тейкет ли играеш, бе? Добре. Хубаво. Ето следващата. Идвай.
Baby. А, чуть-чуть экрана, если эту фара. Нет, и не экран, не знаю, как с ним. Так, это следует что-то. Не мы свири. Очень свири, эй! Ничего. А сам пуснул ламиты. Опа, така. Та сме се сигурно, че ми даде доста пари. Сигурно после ще потърся откъде да си взема оръжие. На това тази играта ме виждаш и знаеш какво ми си има? Какво? Трябва и никой ти се видиш от един първо хук. И после трябва да видиш лагам. Тера. Разбира ти умрял. Не знам какво. Хм. Давай, Така, сега ходи. оставам още три, останаха точно още три момичета. Сега директно и трите ще ги взема. И после пак ще дойда тук за 2 минути и 7 секунди. Опа, опа, опа! Стига е. Присъедините ме, много гадно. Готово. Опа! А, ето е там едната. Дрифт! Тук много трудно се прави дрифт. Така. Така. Ето е следващата. Опа! Ето. Тя пък ти се оправи тук, бе. Тя моята кола, погледнете колко красиво изглежда. Така. И така, видях, че един ми е писал в коментарите на клипа ми за FAP да се оправя графиката. И искам само да не ми пишете такива безмислени коментари, оправи си графиката, защото съм се сложил на моята резолюция на компютъра. Тоест, 1440 на 900. Така че не ме пишете такива безмислени коментари. Опа, Какво? съжалявам. Нарочно беше. Така, ела. Айде. Йо, 20 секунди имам да стигна до там. Дали ще успея? Ако се проваля, съм еба си бота. И да, трябва да тръгвам директно на там. Дали ще стигна? 10, 9, 8. Не, няма успея. Бачи трудната мисъл. Там е трудно. Минах я! What the fuck? Хора, минах тази мисъл, не знай но как. Мислех, че ще се проваля. Явно е трябвало само да ги взема там от колите. Няма значение. Различно, зависи колко са дълги. А сега тука няма ли А мап, ти бе? играеш с кодове? Без, бе! Той гачи тъпо с кодове. Сега трябва да играеш с кодове, защото... Да. Седен. Боголикс за хията. Да, при невъзможни мисии. Беше много нужен. Оф. Всякъдето и за амунейшена. Моля ви някой да пише. Да, някой ми пише на скайпа. Мамка му. Не ми Осъм пука. на линия, бе. На линия съм. Затова отпочиваш. Няма. Вие искате, като искате, аз съм на линия, съм на отпочиваш. Като съм на линия, искате, аз съм на отпочиваш. Като съм на отпочиваш, искате, аз съм на линия. И няма стане. Така, сейфам. А, да. Един
Ragione, видишь, для меня круна 87 вообще. Такая, не знаю, мне видяхама. Вся. Другая миссия не могла на меня, такая четвашь бы за тот эпизод. Мало кратче, но ничто. Смысл, что тут на то, что Джо Уит ряда у тебя при него в 9 часа, то есть 21 часа. И между 21 часа и 4 часа. И да, това ще бъде за този епизод, аз бях Наско Дето 7, надявам се да ви е харесал, коментирайте, оценявайте, гледайте профила на FAP и чао!